Ако искате, аз мога да ви сваля до центъра. Ами ако е въпрос, аз още тук мога да ви сваля. Чехов е казал, че от човек всичко трябва да бъде красиво, даже и дрехи. О, я стига си ми говорил за Чехов, като че ли е директор на модна къща Валентина. Дрехи. Не си прав. Какво? Искам да видя дали не се шегуваш. Шегата на страна добре ти стои. Да взема ли София? Може да отидем на театър. През лятото театрите не работят. Ран, возата има ли алкохол? Не знам, не съм сладкар. А защо не питаш твоята сладкарка? Тя сигурно знае. Скоро виждане, Мариана. Знаеш ли кого видях вчера? Не. Твоята сладкарка. Да. Изпращахме доктор Цанов за Тунис, а тя продава в бифета на гарата. За кого става дума? Не се прави на разсеян. Толкова боза и спи на времето заради нея, пък сега изведнъж е забравил. Нищо не е станало. Нищо не е станало за тебе. Никога нищо не е станало. Излизаш, скиташ по цели вечери. Къде скитам? А после като се прибереш, вместо да се извиниш, ще подиграваш с... Аз помолих ли те вчера да дойдеш с мен на кино? Ти отказа. Предпочете да четеш. Не за това. А за какво? За всичко. Чакай. Не искам да ми обясняваш. Аз вече не съм дете, разбрали? Това го кажи на баща си. Намери го в добро настроение и му кажи. Абе, защо не взема аз вас да ви поставя пред свършен факт? Какво? Ми като Киро. Онзи с мустаците. Чак през ваканцията, като се прибрал на село, казал на майка си: виж ми паспорта. Не знаех, че е женен. Той се разведе. Ето, виждаш ли? Какво виждаш ли? Несходство в характерите. Какво значение имат за тебе тези 2000 франка, които Ото ти е отказал? Аз познавам един човек, който е готов да ти даде 20 000 франка. И за какво? Това не е толкова важно. Важното сега е ти да се съгласиш. Господин Дани Касавов ме нае да ти правя компания, госпожица Жекова. Прозорци не ми е. Не пипвам стени и тавани. Добре. Имам 2 почивки, една сутрин, една следобед. Когато звъни телефона, когато аз съм тука, никой да не го пипа, само аз. И ще тръгвам в 5. Да. Нито минута повече. Разбрахме ли се? Вие какво работите? И какво? Чистачка съм, какво? Айде на работа. Ну что вы возмущаетесь? Да, на каждый день говорят с Вангой дружим. Ты куда? Ванге, 2 месяца что? Ванга примет, когда придет ваша очередь. Ванга думает, она святая? Хорошо, что Ванга с тобой разговаривает. Почему? Она себя лучше чувствовать стала. Может, еще... Что? Ничего. А к тебе, наверное, все хорошо относятся. Да, по-разному. А парень у тебя есть? Нет. Има много пари в брой. Какво правиш? Защо ми робиш в стаята? Ма не, просто чух един молец и... Чула си молец? Да. Да, веднага дойдох тук, за да проверя, защото той може да си развади книгите тук, из дрехите. И какъв звук издава молеца? Намери ли ги? Няма нищо. Как така няма? Насякъде ли търси? Обърнах къщата. Какво правиш в момента?
Чиста хладилника. Ядеш. Ям, да. Дъщеря ти ми вдигна кръвното. Голямо мранкало. Трябва малко да се поуспокоя. Да не те е хванала? Извинявай. Добро представление.